сестра утре ще дойде да ти искат. Как ще дойде? Еми ще дойде да ти искат. Ми харесате с другата, ама съседния град ще дойде да ти искат. Мама се умеш. Разправяй се с нея! Колко и това е мое решение? Аз искам да уча. Няма да учиш, бе! Няма, бе! Sabe amada, oro que lena, dive querena, auda noda ye, amaro dive. Аз не успях, но тя задължително ще успее. Това не е сцена. Това е реалност. Родители, дайте на децата си свобода, а не граници. Момичета, борете се за себе си и за образованието си. И към всички нас, ако видим несправедливост, да не я подминаваме. Защото ставаме част от проблема. И нека бъдем свидетели на усмивки и избъднати мечти. А не счупените съдби като тази. Бракът може да почака, образованието не.